Те в опита си с услужливите мейли стигат до глупостта да говорят, уважаеми, че инфлацията им била привнесена. Ама вземете средната за Европа 7-8, тук 20. Значи привнесоха откъде? Питам ви, кой ви го привнесе, бе? Защо не питате, кой привнесе тока, откъде дойде по-скъп ток? Айц Козлодуй е наш. Свежото ядрено гориво е наше. Ние сме го заредили. И един и други ряд. Кое бе, уважаеми медии, им дигна цената на тока, ви питам за пореден път. Услужливи, вчера гледах и BTV, и Нова, един след друг, лъжат. Защо? Кой ви дигна цената на тока, ви питам? Кевър ли ви го дигна? Кюмура ли ви го дигна? Миньорите ли ви го дигнаха? Кой ви дигна цената на тока? Газа, имаш ли договор до нова година? Имате ли? Имате. През това време отиваш, подписваш дългосрочен 5, 10, 20 годишен договор с Щатите, с Египет, с Катар. И от 31 януари изтича договора, закриваш го, минаваш 100% на втечнен газ. Бойко Борисов, Теменушка, Делян Добрев са ви направили компресори, интерконектори и двете пристанища за втечнен газ. Александрополис и турското пристанище могат да докарат колкото искате газ. Над 25 милиарда услужливи меди ви е направил ГЕРБ. А от транзита по Балкански поток получавате по 800 милиона. Айде малко да спреме да си говорим за Бойко Борисов. Драги българи, грабят ви. Ама грабят ви, както не са ви грабили по османско робство. Грабят ви. Не моля да разберете, че ви ограбват като пладнешки грабеж. Срам, позор, грабеж. Грабеж зърно, грабеж на животновъди, грабеж на бизнеса, цени на тока. Медиите почнахте да обяснявате, че всичко било вследствие на война. От миналия юни се дигат цените. На всичко, на ток. От миналия юни. Само преди две седмици министър-председателя ни каза, че въобще не трънчи на война. Значи, какви цени се дигнали тогава, бе, господа и дами? Пак повтарям, тока нямаше да позволя да се дигне с една стотинка. Кюмура е наш. Миньорите са наши, български. Атомното гориво е българско, заредено. Що ще ми дигат тока? Що ще дигат тока? Кое отвънка? А, да го изнасят по-скъпо? Или да го ограбят, за да дават за далаверата със зърното? Тока няма една причина да се дигне. Що грабите българите, бе? Що грабите българите? Аз съм длъжен с тази партия да излезе срещу вас.